Почвам. Да. Започва се с масаж на окосмената част. Поглаждането се извършва двустранно от средната линия надолу към ушите с върховете на пръстите. Разтриването е грапавидно и спираловидно. Е спираловидното, а грапавидното е така. Така. Тук може да се приложи и вибрация, като се захващат между пръст и кичури косми и леко с вибриращи движения се издърпват. Така. Издърпват. Масажът завършва отново с поглаждане. Значи най-добре е това. Към ушите. От средната линия. Така. Преминава се към лицето, като главата е отметната назад и опряна на гърдите на масажиста. Може и да е легнал по гръб. Поглаждането се извършва последователно на челото, бузите и брадата, като винаги се започва от средната линия и посоката е към ушите. Разтриването се прави спираловидно с основата на палеца, с върховете на пръстите, като се спазва същата линия посока. Може да се направи и щипковидно разтриване на ушната мидра. Ето. Щипковидно разтриване на ушната мидра. И кръгово разтриване на веждите в основата им. Също там може да се направи двойно пръстеновидно омачкване на веждите по тяхната дължина. Това е двойно пръстен. В малкия вариант. Не знам докъде стане. Тяхната дължина. Преминава се към омачкване на мускул зигоматикус. Мускул масетър. От ударните похвати, т.е. бутината. Масетър. Тук е масетър. От ударните похвати се използва потупването Мето е потупване. с върховете на пръстите, като отново се спазва хода на лимфата. Тоест обратно. От средната линия. Айде! От вибрациите се използва предимно точковидната вибрация с върха на палеца или показалеца. Накрая се завършва. Така? Накрая се завършва отново с поглаждане. 8-10 минути продължава. Така приятен масаж.